Здравейте, приятели! Аз съм Пече и днес клипът ще е за нашата колекция от ножове victorinox. Броят на тези ножове е 36 ножа victorinox. Имам обаче няколко различни ножа. Ето сега ще почнем с най-интересните, като първия най-интересен е пак е венгер. Ето victorinox, извинете, victorinox, ето е с фенерчето, включвате го така, давате назад червеното и после го изключвате напред пак. Ставате нож така, този с клещи, ето ги клещите, той също е victorinox. Така. Ето много интересно, ще ви го покажа. Той изглежда като обикновен нож, обаче не е обикновен, той е интересен. Да. Така, този е с лупа. Ето е лупичката и сега ще пробвам да извадя. Ето е лупичката. Така, после я прибираме. Този си е обикновен нож victorinox. Ето този, вижте го, чакайте. Ето, вижте го, този алуминиев. Той пак е victorinox. Оставим го място. Ето този е венгер. Ето, сега ще ви покажа разликата между victorinox и венгера. Значи, те се различават по емблемите. Значи, ето по този знак плюс и около него нещо подобно кръг се различава от victorinox. Ето, много е различна марката. Така, прибираме този. Имаме малки модели. Ето това е с пинцетка. Пинцетата се прибира и изважда. А също така има и клечка за зъби. Взимаме и я прибираме. И оставяме другия нож. Да, ето този е... Този е Лем, марка Лем. Ето, вижте го малък е. Сега го връщаме на мястото му. Така, ето вижте, този е прозрачен пак, обаче, тъй като всичко е един и същи цвят и изглежда се едно не е прозрачен, обаче е прозрачен. Той също е прозрачен, обаче той не е с фенерче, също е като с фенерчето, обаче разликата е, че няма фенерче. Така, оставяме го обратно на мястото му, където си е бил. Така, имаме и зелен нож. Ето, ще ви го покажа. Той също е victorinox. Ето. Той също е victorinox. Ето, зелен обаче. Не сме го бладисвели, ние така го взехме. Така, връщаме го обратно на мястото му. Ето, този е бял. Той пак е Лем. Ето, те много си приличат. Този е Лем и този е Лем. Те са victorinox.
обаче лем. Също лем. Край. Аз сама